Темата на нашия проект е превантивни ефекти на природни монотерпени върху паметовите нарушения на експериментални животни. Участниците в изследователският екип от страна на Медицинския университет Варна са доцент Мариета Георгиева, аз, която съм ръководител на проекта, докторант, асистент магистър фармацевт Стела Драгоманова, професор Красимир Методиев, ръководител катедра предклинични и клинични науки, външен експерт, доцент Любка Танчева, доктор по фармация от Института по невробиология към БАН в направление поведенческа невробиология и лаборант Радостина Маринова от Медицинския университет Варна. Ще бъде анализирано участието на антихолинестеразни и антиоксидантни механизми в защитният му ефект върху паметта. Нашата научна и работна хипотеза са основани на наши предварителни изследвания, които показаха обнадеждаващи резултати за ефекта на монотерпен амертинал върху паметовите функции на бели мишки, който значимо повлия краткосрочната памет. Това ни дава основание да предполагаме наличие на защитен и възстановяващ ефект на веществото при животни с експериментална деменция, както и да разкрием нови механизми в защитният ефект на амертинала върху паметта. Значимостта на този ефект ще бъде оценен и чрез сравняването му с подходящи референти, а бъдещи наши проучвания ще позволят амертинал да бъде изследван и разработен като терапевтичен агент, терапевтично лекарствено средство за повлияване на когнитивните увреждания при невродегенеративни заболявания. Методите, които ще използваме, ще бъдат за изследване на краткосрочна и дългосрочна памет с тестовете STEP, TRUE и HOLBORD, а аналгетичният ефект на амертинал и противовъзпалителното му действие съответно върху тестове за химическо дразнене с оцетна киселина и върху карагинанов модел. Антихолинестеразната и антиоксидантната активност ще бъдат изследвани в кръв, мозък и черен дроб. Очакваните резултати са разработване на настоящият проект да послужи като основа за по-нататъчни изследвания на научния колектив в съответствие със състоянието на проблема. Изследванията са част от дисертационния труд на член на колектива. Предлаганият проект отговаря на научните приоритети на Медицинския университет Варна. Подобни изследвания са залегнали в научните и в учебните програми на нашия университет. Приноса на проекта към научната дейност в Медицинския университет Варна и в частност към научната дейност на факултета по фармация е изграждане на интердисциплинарен екип от БАН и Медицинския университет Варна за задълбочени научни изследвания в областта на превенцията на паметовите нарушения и болестта на Алцхаймер, а екипът ще продължи работата си след приключване на проекта. Създаване на експериментална база в Медицинския университет Варна, създаване на лаборатория за поведенческа невробиология, създаване на нови методи и техники за изследване, нови експериментални модели за изследване на деменция и паметови нарушения. Ще бъдат обучени в експериментална област студенти, специализанти и докторанти от Медицинския университет Варна, които ще разработват своите дисертации и ще развиват в бъдеще това направление. Представянето на научни форуми и публикуване на резултати в престижни научни списания ще издигне авторитета на Медицинския университет Варна в международен план. Лабораториите, в които ще се осъществи този проект, ще бъдат лаборатории на Медицинския университет Варна към катедрата по микробиология, вивариума, изграден в Медицинския университет Варна, лабораторията за поведенческа невробиология към Института по невробиология БАН в София, лабораторията за свободно радикалови процеси пак към Института по невробиология БАН в София и токсикологична лаборатория към Военно-медицинска академия София.